Ай. На регулатор. Нищо не се вижда. Да. То вече няма. Виж, катрана. Къде? Е така долу. Това е кола. Катран е това. Катран е... Ай, никога нямаш да Не, в смисъл има такова полепнало, имаш и влага вътре. Катран е, бе. Не като. Ай на бас. Изпи го. Ари. Подуши. Не, няма как да го изпи. Подуши. Я. Не мириш точно на цигара, ма е кола. тук си пръста и го близни, ако нагарча нашия катран. Близи ми. Давай натисни на късно са да кола, тук е. Не, Да, ще горчи. Горчи, нали? Давай на.